Мозайката е декоративна техника, която използва разноцветни малки парченца от камък, стъкло, керамика или други материали, които се нареждат върху хоросанова основа и пресъздават образи, мотиви, а в някои случаи дори и надписи. Мозайките най-често украсяват подове и стени, а във вида, в който ги познаваме днес, се появяват за пръв път през елинистическата епоха, но стават особено популярни по-късно, през римската и късно античната епоха. В по-ново време мозайката става популярна техника за украса на църковни храмове, както и на представителни сгради. Още след освобождението, тя намира своето място в архитектурната декорация на новата българска столица София. Един от най-забележителните примери е Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски, изградена между 1898 и 1912 година и украсена с над 30 мозаични пана. Те изобразяват светци и библейски сцени, а мозайката, разположена над царския трон, пресъздава фигурите на първия български цар след освобождението – Фердинанд, и неговата съпруга, царица Елеонора, които държат в ръце сградата на катедралата. Не приличат ли тези богати и красиви пана на картини? Друга забележителна сграда, строена преди и по време на Втората световна война, е Съдебната палата в София. В нея се намира впечатляващата мозайка с образа на Темида, гръцката богиня на правосъдието, божествения ред и законността. Тя е представена като жена с превръзка на очите, която държи везни в едната си ръка и меч в другата. От двете й страни са разположени два лъва, а на заден план – крепост, символ на средновековна България. Един от най-значимите български художници от началото на 20 век, Иван Пенков, е автор на проекта, а интересен детайл е, че мозайката е изпълнена от берлинската фирма Август Вагнер. На Терминал 1 на летище София и до днес могат да бъдат видени мозайките Карта на Европа и Карта на България 1949, дело отново на художника Иван Пенков. В Картата на Европа мястото на всяка столица е отбелязано със значима за облика му сграда. А в Картата на България големите градове с емблематични сгради или водещи отрасли. Например, София е представена чрез катедралата Свети Александър Невски, Русе чрез пристанищната железопътна гара, Троян чрез керамични съдове, а Бургас е обозначен с котва. От 60-те години на 20 век насетне, мозайката става една от предпочитаните техники на съвременните художници. Държавната политика в културния сектор в периода на социализма стимулира тяхната работа и в резултат на това фасадите и интериора на голям брой обществени сгради, училища, детски градини, фабрики и други от 60-те, 70-те и 80-те години в София и страната са украсени с пъстроцветни мозаични пана. В края на 70-те и началото на 80-те години на 20 век в България са изградени внушителни по своя мащаб и брой паметници, свързани с различни събития от историята на българската държава. Те са забележително свидетелство за тогавашната политика на държавата да комуникира пропагандата на комунистическата партия чрез мащабни инвестиции в областта на културата и изкуството. Такива са монументът на Плевенската панорама, изграден в чест на 100 годишнината от освобождението на Плевен, паметникът, посветен на 1300 години от създаването на българската държава в Шумен, и думът паметник на Българската комунистическа партия на връх Бузлуджа. Всички те съдържат внушителни мозаични пана и множество други художествени произведения, изпълнени в непознат до онзи момент мащаб. Националният дворец на културата, НДК, е архитектурен комплекс, открит през 1981 година във връзка с юбилейното честване на 1300 години от основаването на България.
Неговата украса е подчинена на определена идейно-тематична рамка. Сградата е проектирана от архитект Александър Баров и е построена за 4 години. В сградата на Физическия факултет на Софийския университет са разположени 3 мозаични пана, създадени в годините на прехода. С настъпването на нова епоха, след края на социализма през 1989 година, мозайката престава да бъде предпочитана техника в монументалната декорация. Все пак, много от авторите продължават да се изявяват в тази сфера. Част от художниците се насочват към църковната архитектура, други творят фасадни стени на университети, офиси, заведения и частни домове.